Както е известно, гърците се установиха в Солун като от дома си. Българските войски бяха натиснали от изток турските, а от запад хитрите гърци се натовариха в треновете, с които тържествено влязоха като победители в Солун. Управлението на града те поеха в своите ръце. Солун влезе, заедно с гърците и една българска дивизия, която накара турците да поискат доброволно да се предадат и то на гърците, които бяха много още далеч и ако не бяха треновете, с които се домъкнаха до града, те щяха да дойдат по-късно. Българската дивизия квартирува в Солун няколко месеца, докато най-после тя по заповед напусна града. В него бе оставена само една дружина войници. Оставената в Солун от българите пехотна дружина под началството на майор Лазаров създаваше безпокойство на гърците. Срещу тая дружина гърците бяха оставили в самия град цяла една дивизия, когато останалите войски още отдавна са разпратени на бивак по околните стратегически места, които гърците окупираха, след като Рилската българска дивизия замина за Булаир. Гръцките военни власти се опасяваха твърде много да не би тая българска дружина, подпомогната от солунското българско население, да извика мятеж в самия град в моментите, предшестващи обявяването на войната, и да отвлече големи гръцки сили в Солун, толкова необходими на гърците, които и без това се чувстват немощни пред българските сили. На 17 юни началника на гръцките войски изпратил до командира на българската дружина в Солун писмо. Тъй като българската армия отворила враждебни действия срещу нашата войска, напуснете град Солун в едночасов срок. Веднага улиците се заеха от гръцки патрули, които спираха и обезоръжаваха всеки срещнат български войник. На някои места обаче още заранта били убити отделни български войници, отиващи по някаква работа. Гръцките войски окупираха всички улици, а така също и заеха таваните на някои околни къщи. Българските войски заемаха около 20 здания по булеварда Хамидие, от Беяс-Коле до самите гробища. Там се намира българското комендантство, след това българската поща, по-нататък българска казарма и друга пак такава. Голяма военна болница и едно турско училище, също окупирани от българите. Срещу гробищата се намира втората голяма българска болница. Български войници се намират и в църквата Света София. Всички близки до нея жилища се блокират от гръцка пехота, а цяла една дружина е настанена в църквата Свети Димитър, защото в нейните околности се намирали квартирите на българските офицери. Надясно от улица Хамидие, върху кулата, гърците инсталират 4 митральози. Други са поставени върху кулата Свети Георги. Точно в 8 часа се чу един камбанен звън, след което започна едно ужасно сражение. Митральозите и пушките на гърците обстрелваха зданията на българите, които отвръщаха със същата енергия. От всички дупки и даже от тавана. Цялата улица е в огън. Пръщенето е адско и гърмежите се увеличават с напредването на нощта. Едно рядко по своята ожесточеност сражение, в което защитниците нямат нито най-малкия шанс за успех, нито за спасение, но въпреки това се защитават с рядка самоотвеженост. Гърците поставиха няколко полски оръдия по тротуара срещу зданията, заети от българите. В мрака на едно звездно небе започна канонадата, която причини веднага големи колони пламък от вътрешността на обстрелваните здания.
Стените се разкъртват и българите се бранят зад стените на близките къщи, до които са се добрали. Общата канонада продължи до сутринта. Българите се бориха като лъвове до последна капка кръв. Цели 12 часа да отстояваш срещу един 20 пъти по-силен противник, поставен в едно положение на абсолютна безнадежност. Това никой не очакваше. Зданията, в които бяха българските войски, особено онова на комендантството, са изцяло продупчени от топовете. Българите, изнемогнали от множеството на неприятеля, трябваше да се предадат. Българският флаг се сваля навсякъде и вместо него се издига гръцки. Само над църквата Света София, сега прекръстена от българите Свети Кирил и Методий, още се вее български триколор. Според сведения от гръцки източник, тази кървава солонска нощ струва на гръците 170 убити и ранени, а на българите 80 убити и ранени. Майор Лазаров, 7 офицери и 1208 души войници бяха натоварени на един параход, за да бъдат отведени неизвестно де. През целия ден изпорестуваха много българи, почти всичките, които можаха да уловят. Плаче по българските къщи до Олилия. Около метрополията, гимназията, всички мъже са изловени. Войските се заканват на жените. Две гимназистки в Гранд Хотел били заклани. Арестите продължават усилено. Хващат всички българи и тутък си ги изпращат с параходи. Свещениците и дякона от метрополията са арестувани и неизвестно де са. Оплениха всичко от двореца и метрополията. Разграбиха всичко от всички български училища. Шпиони кръстосват улиците и не остават нито един българин да се мерне някъде. Всички български учители, не успели да избягат или да се скрият, са арестувани и изпратени в Гърция. Арестуват от вчера на сами учителките. По-голяма злоба до днес не съм виждал. Към обед на 18 юни ние бяхме вече натоварени на параходите. Тук за голяма наша изненада намерихме солунския български архимандрит Евлоги заедно с всички български свещеници, учители и чиновници. Архимандрит Евлоги отида на дъното на морето на другия ден, хвърлен от безмилостната гръцка ръка. Войниците бяха натъпкани в хамбарите и не им се позволяваше да подадат главата си даже за минутка на палубата. Вода наистина имаше, но смесена с морска, горчива и солена. Храна нямаше никаква. Между войниците имаше значително число ранени и болни, които стояха без превръзка и без медицинска помощ. Те постоянно стенеха от болки. Няколко души полудяха. При тази адска обстановка парахода напусна Солунското пристанище. На другия ден научихме, че гръците извадили през нощта някои от телеграфопощенските чиновници и граждани и ги хвърлили в морето. Раните на ранените войници почнаха да гангренясват. Мъчението ни на парахода изглеждаше, че ще продължи още дълго време. Ние бяхме в каютата си, дето ни известиха новото решение. Офицерите ще бъдат отведени в Пирея, а войниците на остров Трикери. Ние протестирахме за туй разделяне, но на сила бяхме заставени да слезнем от парахода, без да можем да се видим и си вземем с Богом с войниците. Не бяхме яли, може да се каже вече 7 деня. На 28 юни напуснахме затвора в Пирея. На гарата ни чакаше специален трен, с който тръгнахме за град Нафлион в крепостта Паламида. Ние бяхме отведени в крепостта в избата, а над нас бяха онези от гръцките катили, които лежаха болни от петнисти или коремен тиф, от дизентерия, малария и всевъзможни цири от кожни неизцерими болести. От обиталището на болните катили почнаха да текат над нас вода и всякакъв вид нечистотии. И тъй като при гнусната физическа обстановка в крепостта, при съвместното ни съжителство с мишки и гущери, при невъзможността да излизаме на чист въздух, при грозните обращения на гръцките офицери и войници към нас и най-после обезпокоявани във всяка минута денем и нощем от хиляди насекоми, ние виждахме, че нашия гроб е вече изкопан и отчаянието настъпи много скоро. Всички до днес, физически здрави и много силни, започнахме да вехнем и слабеем. Изнемощявахме постепенно и се обръщахме на сенки и скелети. За прислуга бяха назначени турски войници-пленници. Би трябвало човек да напише цели томове, за да може отчасти поне да се представи грозното тяхно положение, мизерията, глада и варварското им третиране от гърците, за да се разбере, че тези нещастници бяха представени вън от човешките закони и не представляваха в Гърция нищо друго, освен същински роби. 850 души турски пленници, всички спяха на открито по дворовете, по камънаците и буклуците из крепостта.
без да имат някаква постилка или завивка през цялата влажна есен и тежка зима. За храна на тези нещастници се даваше в два дена само по едно парче хляб, колкото да не умрат с празен стомах. Чупенето на зъбите на турските пленници и ритането в стомаха бяха обикновени наказания, налагани от всеки гръцки войник при всеки случай. Освен това, те бяха подложени на тежка работа, която извършваха, за да прислужват на 400 гръцки катили, затворени в крепостта. Ние бяхме свидетели, когато тези нещастни турски войници се биеха помежду си до смърт за една кора хляб, която намираха в буклука. Ние виждахме как тежка работа вършиха тези роби в 20 век. Ние виждахме в какви парцали бяха облечени и голите им меса. Ние виждахме хилядите паразити, които пълзяха по тях. Ние виждахме къде лежаха през нощта. Ние виждахме още много неща. И всичко това ни ужасяваше, като си помислювахме и си представяхме, че на същите жестокости, глад и мизерия, вероятно са подложени и нашите войници в остров Трикери. И не останахме излъгани, понеже в последствие заварихме там нашите войници като извадени от гроб, благодарение на глада, мизерията, лошата обстановка за живеене и варварските отношения на гръцките войници и офицери към тях. Ние заварихме живи в острова само една част от нашите храбри войници. Всички други бяха преждевременно слезли в гроба, вследствие условията, при които бяха поставени да живеят. Всички войници, които се качиха на парахода, бяха неузнаваеми. Остарели, със съвършено укъсани дрехи и представляваха грозно зрелище. При стъпването им на българския параход всички плачеха от радост и казваха: «Сега, тук, нека умрем». И около 15 войника бяха донесени на черга съвършено болни. От тях половината умряха на парахода на връщане за България. Реших да посетя Трикери много отдавна, още когато бях в София, преди идването си в Гърция. Един ден, когато бях вече в Волос, съобщих желанието си на германския консул. Разбира се, истинската цел на посещението си аз крих от него. Консула искаше да ме разубеди. В Трикери, обясняваше ми той, са били българските пленници. Много от тях са измрели, труповете са били погребвани на плитко, а някои останали и непогребани. Острова сега е гнездо на холерна зараза и всеки, който би стъпил там, ще се изложи на голяма опасност. Боже мой, стотини гробове, стотини непогребани мъртъвци, печални затворници, умрели далеч от своя роден край. Че аз именно това и исках да видя. Още вечерта на 11 май, аз наех една малка лодка с платна. Рано на другия ден, преди да изгрее слънце, бях на пристанището. Един пристанищен стражар, още сънлив, се яви при мене. За къде? На Трикери? Стражара важно клати глава. Не може. Но веднага един от гребците издигна трицветното германско знаме. Аз го бях заел от консула и видях сега каква неотразима сила и обаяние имаше. То ме освобождаваше от всяко подозрение, даваше ми път. Стражара отстъпи. Немец, навярно си помисли той. Никакъв българин не е. Тръгнахме. Минават се цели 4 часа и най-после близо при нас са вече 3 малки острова. Най-старе от гребците ми казва: това са малките Трикери. Никой не живее там. Но ето онзи за тях, големия, това е нашия Трикери. На той ли остров са били българските пленници? Питам наивно. Да, господине. Колко умряха там, можете да видите гробовете им. Но да не мислите, че това са всичките. Колко бяха удавени, колко нямат брой. Удавени? Разбира се. Сами няма да скочат в морето. Хвърляхме ги ние още от Солонското пристанище. Че защо? Как защо? Българи бяха и нищо повече. 1000-2000 по-малко, толкова по-добре за нас. Веднъж, виждате ли ония платан? Там стана това. Веднъж там щяха да стоварят. Нашия капитан каза: хайде момчета да видим колко знаят да плават българите. Искаха море, нека го опитат. Нарочно спряхме парахода в открито море, доста далеч от брега. И захвърляхме българите в морето. Имаше какво да се гледа. Весело беше. Да. Който знаеше да плува, стигна до брега. Който не, на дъното. Гледаш го, блъска с ръце, задава се, па изведнъж потъне и се изгуби, като че камък се хвърлил в морето. Аз потръпвах, измъчвах се дълбоко, но трябваше да се преструвам, че той е циничен и безсрамен разказ на гърка, малко впечатление ни прави. Къде ще спрем? Попита стария грък. Тук до платана има добър залив, но пусто е. Въпреки това насочихме към платана. В този залив са били стоварвани пленниците.
Аз исках още от тук, още от самото начало да преживея в душата той тъжен кръстен ход на мъчениците в Трикери. Но дотам имаше още доста път и сега гребците се разпреказваха за войната. По-младият е служил в Ларийската дивизия и прекарал и двете войни. Попитах го каква е разликата според него между войната с турците и тая с българите. Искреният, наивен и прост селянин каза самата истина. С турците това даже не беше война. Заболяха ни само краката от ходене. Аз гръмнах десетина пъти, това беше всичко. Но другата война, господине, от нея се бояхме. Никой не вярваше, че ще победим. Българите не са турци, ние това вече го знаехме. Когато кайларската дивизия се биеше с българите в Солун, една дивизия срещу една дружина, ние бяхме зад града. Все очаквахме, че българите изведнъж ще се покажат някъде от север, ще дойдат на помощ на своите. Не ни беше весело. Офицерите постоянно ни убеждаваха, че българите са малко, че ще ги победим, защото казваха, ние сме петима срещу един. Това ни окуражи. Но видяхме ги българите. 3 дни се държаха. Най-после пристигаме. Тук стоварваха пленниците, обърна се към мен стария моряк. Някои имаха лагер там, на оная височина. Но повечето отвъд, на другата страна на острова. А ако искате, по-добре е да ви чакаме там с лодката. Ще ви бъде по-близо до манастиря. Съгласих се. Свещени са тия места. Места осветени от безкрайните мъки, от голямата тъга на злочестите пленници. Трикери. Кой в България не знае това име? Една зловеща дума, която облива сърцата с кръв и бръзди челата си с бръчките на нездържан яд и жажда за мъст. Трикери. Един невъобразим ад, създаден от злобата и жестокостта, една печална голяма гробница. Тръгнах по брега. Първото нещо, което ми се хвърли в очите, това бяха кръгли недълбоки ями, разсеяни навсякъде из жълтите пясъци на брега. Това са кладенци, които се копаяха тук българите, обясняваме един рибар. На целия остров няма нито един извор. Злочести пленници. Пих малко от водата, отвратителна и топла. Моите лодкари не искаха да излязат на брега, страхуваха се от холерата. Но аз сам исках това, нямаше поне да ми видят, че фотографирам българските гробове и да разказвам за това във Волос. От водач нямах нужда. Острова е малък и манастира, изправен на самотната височина, се вижда почти от всички страни. На пруста на ниските здания се показва една стара жена с черна надиблена кърпа на главата. Каза ми, че живее в манастира с още едно семейство. Казва се Малама и е тук от есента. Когато бяха тук българите, продължи тя, в манастира живееха нашите войници и офицера им. Та аз трябваше да си отида. Казват, че тук са умрели много българи? Да, ако искаш, ще те заведа при гробовете им. И при никато хора ни питна кяли и ксени и българи, които не дава. Идени българ, не. Ки да не стопито, а поки се нагаво, ки парти с кито шифе, не хани холера. Кито шифе не хани холера, не ароса, пи холера. Чувур гарафин, ки шифе не по мономей. Не. Ета, спешна всички кана. Ета, не дену куртафио, пера ки гулу кокалу. Куин дуни куртафио? Или стопито. Или пуги маки, ако не айбаде пуги. Солсти. Пос. Куна пастора ки. Ту думи ки втома. Ту думи ки втома. Ола за та дума са фирма, сима ола за та дума, дет не куртафио. А не, тревати ки пшак, че на гир гирисли, не чакай да брите ура. Ти лейте ту ни куртафио, пос на ту дума, не ни куртафио. Не лей, ти бута, а ич меша са хорафия, коменче. И ти ден ту на стилоните. Е, ксени тани, че ме тени агидеш. Престорих се, че това твърде не ме интересува и продължих да разглеждам черквата. След като обиколих и другите здания на манастиря и бях видял всичко, едвам тогава равнодушно попитах бабата не иска ли да ме заведе при гробищата на пленниците. Слизахме доста бързо по урвите на височината, на противоположната страна от дето дойдох. След малко попадаме на първите следи от лагера. Пред моите очи стоеше зловещото лобно място, в безмълвната тишина, която царуваше сега, сякаш беше застинало горко страдание и скръб. Колко са били тия нещастници? Гърците ги показват за 7000. От тях и половината даже не са били войници. Повечето са били македонски българи, селски първенци, събудени селяни, бивши комитаджии, учители, свещеници, търговци и еснафи. Имало е даже и една жена. Вървя бавно из пустия безлюден лагер. Отъпканата прашна земя е осеяна с парцали, скъсани опинци, ръждясали и смачкани канчета, празните никейни кутии и консерви, които навярно са служили за съдове. Сега е май. Слънцето пече немилостиво, горещо и тежко. Но какво ли е било тук горещите летни месеци, когато цял ден не полъхва и не е слабия ветрец?
Когато земята е гореща, когато въздухът е неподвижен, задушлив и тежък до задушаване. Редките маслинови дървета не дават голяма сянка. Има тук портокалови и лимонени дървета, но под тяхната прохладна и гъста сянка, безгрижни и сити, излежавали са се гръцките войници. Разбирам и сам, като че преживявам мъките на тия хиляди пленници. Денем убийство на непоносима жега, безкрайното неприветливо и чуждо море от всички страни. Нощем е нямало спокойствие от хилядите комари. Пленницата са лягали и ставали гладни и жадни. Отначало, както чух в Волос, редовно всеки ден е идвал параход с хляб, но по-късно той е почнал да идва все по-рядко и по-рядко и най-после почти не е идвал. Но и хляба не бил добър. За да отровят и той оскъден залък на пленниците, моряците хвърлили от парахода чувалите с хляба във водата. Пленниците, премалели от глад, се хвърлили сами в морето, за да ги ловят и изнасят на брега. Хляб от най-лошо брашно, при това е и напоен с солената и горчива морска вода. И сега не ми се вижда чудно, защо когато тия нещастни войници се връщаха от плен, бяха те немощни и слаби. Опираха се на тояги, едва пристъпваха, а някой трябваше дори да ги носят на шинели. Не, аз се чудя само как изобщо са можали хора да принесат всички страдания на трикерския плен. Чудя се на това и самите гърци, които са вярвали, че нито един българин жив не ще може да излезе от трикери. Дводека декатрия. Ήταν η Φένγκα του Βουλγάρου. Βουλγάρου. Ναι. Τι του κάνει. Φέραν Βουλγάρου. Μένα εδώ, αλλά αρρωστήτα να πούμε μετά. Μια αρρώστια. Ανόγητη. 12-13. Α, 12-13. Τι κάνουν εδώ. Τίποτα. Του Βουλγάρου φέραν δεν ήταν άρρωστη. Α, μάλιστα. Και πεθάνε περισσότερο εδώ. Οι περισσότεροι πεθάνε. Εδώ. Υπάρχουν κάποια μνημεία εδώ. Υπάρχουν κάποια μνημεία. Ιστορικά. Κάνα δύο σημεία. Πού είναι αυτά τα μνημεία. Όχι μνημεία, δηλαδή υπάρχουν οι τάφοι. Φυλάγεται εύκολα από το στρατό. Γύρω-γύρω θάλασσα, έτσι. Αυτό το νησί πόσο είναι, 1000 επί 1000 μέτρα το νησί αυτό. Και τους φέρουν εδώ για λόγους ασφαλείας να μην γυρίζουν και να δραπετεύουν. Και φυλάγανε ο στρατός γύρω-γύρω. Ήταν ελεύθερες εδώ, δεν ήταν περιορισμένες. Είχανε αντίσκηνα ο στρατός και μένανε οι γυναίκες όχι μες στο μοναστήρι όμως. Γλαντά, жаждата, най-страшните лишения и нужди, най-мъчителните душевни мъки. Всичко това е дало почвата на тежки болести, дори и на епидемии. Казва, че са умрели повече от 1000 пленници. Умрели са без лекарска помощ, без утеха и надежда. Ето гробищата, казва Малама и показва пространното поле. Спирам се вцепенен. Пред мен цяла гора от ниски дървени кръстове. Гробовете един до други. Някои са оградени с дребни събирани из долината камъни, а други изгубени, обрасли с бурени и ниските храсти и само приведения кръст показва, че тук тлеят останките на някой нещастник. От надписите по гробовете разбрах, че повечето смъртни случаи са били през август. Това е твърде понятно, защото той месец е най-горещ и задушлив. Августовското слънце в Гърция просто убива. Наоколо безмълвна тишина. Никакъв звук. Ни пеене на птички, ни шум от дърветата. Гробове, гора от дъсчени и изкривени кръстове. Сънният тих покой на безбройни мъртъвци. Сядам при един гроб и защо да крия? Очите ме се просълзиха. Тук пред гробовете на уния герои, които летяха в вихрените атаки пред Лозенград, Люле, Бургас. Герои, които влязоха в непрестъпните фортове на Одрин и неудържими и непобедими се изправиха по хълмовете на Чаталджа пред самия Цариград. А после унизителен плен. Жестока смърт в пустинен далечен остров. Аз бях сам, сам сред тия заспали дълбок сън герои. Мъчно ми е да опиша чувствата, които пълнеха душата ми. Голямата скръб се редеше с възмущение и яд. Гръцката история има вече двама българоубийци. Жалък народ. Народ, жестокостта на който е тъй голяма, както е голямо и лукавството му, станало историческо от векове. Нещастни жертви на тая жестокост и на това лукавство. Почивайте спокойно. Почивайте далеч от своята родина. На вашите гробове няма да дойдат ни майките ви, ни жените, ни децата ви. Вашите гробове ще обраснат в храсти и бурени, слабите дървени кръстове ще изгният и паднат и след година, след две, може би, никой не ще може да познае мястото, дето почиват толкова скъпи останки. Обиколих още веднъж гробовете, откъснах колкото цветя намерих, хвърлих ги върху тях и едва чуто прошепнах. С Богом, злочести самотници. Тръгнах към морето.
Минавам през някогашния лагер и тук, както при гробовете, безмълвна мъртва тишина. Чувствах неизразима скръб. Спете тихо, трикерски мъченици. Ще дойде ден и може би твърде скоро вие ще бъдете отмъстени. Там някъде на бреговете на континента ще дойдат буйни полкове. Вие ще познаете техните знамена, техните тръби, техните ура. Сурови, но нежно любящи войни ще дойдат тук и върху вашите самотни гробове ще хвърлят по шепа родна пръст. Посетих и напуснатата черквица Свети Георги, в която, както ми каза Малама, се молили пленниците. Те са се молили тук и са палили свещ пред две икони на малкия алтар, търсейки утеха и сили за по-нататъчни мъки. И тая малка напусната черквица, осветена с молитвите на толкова мъченици, не е ли една истинска и голяма българска светиня? Извика гребците, които спяха и скоро ние тръгнахме. Зад нас все повече и повече се отдалечаваше този зловещ остров. Острова на мъртвите, на страданието и скръбта. Слънцето залязваше. Трикери изчезна в морската далечина, но в моята памет, уви, той никога не ще изчезне.